Една от най-големите трудности във връзките идва от това, че жената иска близост, а мъжът иска спокойствие. И ако не разберем този баланс, и двамата започват да се чувстват самотни, въпреки че са заедно в тази връзка. Истината е, че жената може да се чувства дълбоко обичана, без мъжът да се чувства задушен, но това изисква осъзнатост и превод между два различни свята и два различни езика. Ето защо създадох книжката "Изкуството да бъдем двама". Ако представлява интерес за вас, може да я видите в моя акаунт. Когато жената говори за нуждите си, не за вината към мъжа, той се чувства спокойно. Има огромна разлика между "имам нужда от повече близо" и "ти никога не си до мен" или "никога не правиш еди какво си". Първото подканва и показва една уязвимост и лична гледна точка, а второто притиска, като обвинява човека от среща. Когато жената запази своята идентификация, отново това е предпоставка за едни прекрасни взаимоотношения, защото мъжът се приближава, когато усеща, че жената има свой собствен живот, интереси, посока и вътрешна стабилност. Близостта не означава сливане, а означава избор. Когато жената позволи на мъжа да показва любов по неговия си начин. Жената често очаква любовта да изглежда като нейната, но мъжът я показва чрез действия, постоянство и присъствие. И когато това бъде разпознато, напрежението може да спадне страшно много. Когато близостта не идва чрез натиск, а чрез покана. Мъжете се затварят при ултиматуми, отварят се при спокойна енергия. Понякога едно "хареса ми, когато сме заедно" е по-силно от 10 обяснения или обвинения. Когато жената се чувства добре със себе си, жена, която се усеща цяла, не търси мъжа, за да запълни нейните липси или вътрешни конфликти. Това създава пространство, в което мъжът се чувства свободен да се приближи. Когато и двамата знаят, че любовта не се доказва постоянно, тя не е тест, не е изпит, а е един процес, през който и двамата минават. Жената се чувства обичана, когато има присъствие, сигурност и внимание, а мъжът се чувства добре, когато има спокойствие, уважение и пространство. Когато тези два свята се срещнат, връзката не се задушава, а диша и има пространство в нея и предразполага изключителна любов. Искрено се надявам това видео да ви е било полезно. Ако е така, споделете го.